अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। मोहब्बत सबके लिए, नफरत किसी से नहीं। Obić za всеки, हम खास तौर पर омраза за никого, गैरों के सामने ही नारा ние за често говориме пред другите хора, че това ни е девиз. Ние казваме тези думи, отговор на тези думи, или да причистваме едно съмнение, че Джамат-е Ахмадия, мусулманската организация Джамат-е Ахмадия, че те мразят други хора. Ние искаме да причистваме това недоразумение, или мисля, че ние не мислиме равни с нас други хора, или тези хора, които не са мусулмани. Ние винаги това казваме, че исламска религия е обич, любезността, братство и да грижи за другите хора чувствата, да уважава чувствата на други хора. И затова е много грешно това. Съвсем грешно е, че исламска религия е жестока или тежка или лоша религия, или ние, когато това казваме, че ние махаме между себе си стените на омраза и ние живееме в мир и обич и любезността. Ако ние служиме некакъв начин на религия, а когато Аллах Таала ни е даде възможност, когато ние проповядваме на исламска религия, и това е само заради това, че ние на света, на всеки един човек обичаме, в света всеки един човек обичаме, и от всеки един човек сърцето искаме да махаме омраза и ние не искаме да отдалечаваме от хората. Това защо е всичко? Затова е, че ние, нашия господар, на велик пророк, скъп пророк на Аллах, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, ни е учил това. За това е това всичко, че нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям вечер той цел вечер е молиле и плакале пред Аллах Таала заради обичта на света, заради обичта на човечеството, и той за това е плакале. И толкова е плакале,
че ние гледаме, че Аллах Тала ни е казали в Корана Карим неговата болка до съдния ден цялото човечество, които да причистват на себе си от омраза, от своето сърце от омраза, за да идващите хора преди да обвиняват на скъп пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху да мислят, че той как е плакале за тях, той как е чувствале за цялото човечество в болката и които са свързани с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, които са мусулмани, наричат на себе си мусулмани, да изследват неговия характер, неговите дела. Аллах Тала е казал в Корана, че ти заради твоя мъка към или обич към човечеството нема на себе си ли ще унищожаваш, ако те не вярват. Ако те не вярват, нема ти на себе си или ще унищожаваш или ще вредиш, че толкова голяма болка чувстваш към човечеството. Това Аллах Тала дава въпрос на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в Корана. Те защо не вярват? Това е един въпрос. Това, че да не се сравняваше с други богове, с Аллах Тала, да не правите син Божия. Ширк, който е сравнение с Аллах, е толкова голям грех, че Аллах Тала е казале, че Аллах Тала казале, само един грех няма да проста. И това любезността и обичта, който е на всеки един човек, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и даже те неверници, които са, на тях също той обичале и е плакале за тях, че те да бъдат на правия път и където трябва да опитваме, че да проповядваме някого и също най-първо трябва да молиме за него, че Аллах Тала да даде на него правия път. И ахмедиците, когато казват обич за всеки и ако искат истинския начин да показват това обич за всеки, тогава на нашия господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, неговия живот, неговите дела трябва да изследваме и тогава може това да праваме, когато ние сами на себе си да гледаме, че ние по кой ниво сме, че ние вярваме на Аллах или сравняваме някои други неща с Аллах. И още един пример да давам, обичта и любезността пример. И когато има от народа мъки и обиди и подигравки, тогава не се моли, че да бъдат унищожени. Хазрат Мухаммад саллаллаху не е молиле, че Аллах унищожава и на тях. Аз казвам на тях всичко за техната полза. Или тези хора, които измъчват на вярващите и когато на тях се казва, че молете тогава едно място, Хазрат Мухаммад саллаллаху е дигнале молиле и хората са мислили, че сега той ще моли и племето или групата ще бъде унищожена. И Хазрат Мухаммад саллаллаху какво е молиле? О Аллах, дай правия път на Дос племето. Дос се казва племето на не само на себе, на мусулманите обичале и уважавале, той уважавале на неверниците и молиле за тях същото ниво. Той не правиле никаква разлика между човечеството. Само и само една болка има и че само да има един Аллах в техните сърца, да има царство на един Аллах, да бъдат спасени. И днес също в света хиляди сравнение с Аллах правили са хората, хиляди сравнение с Аллах, не само да сравняват с Аллах, даже има един много по-голям процент от света, който отказват от Аллах Тала, напълно не вярват. Значи да бъде еднобожие и да бъде само един Аллах. Ние трябва да приемаме същото, който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нашия велик пророк, ни е дале от своя живот, пример ни е дале. Ние само не трябва да радваме само заради това,
че ние говориме обич за всеки омраза за никой, че ние обичаме на човечеството и много различни места. Хората казват, че да, това е много хубаво девиз. Ние винаги трябва да помниме ехмедиците, че това девиз или призив. Това е една много голяма мисия, която ние трябва да постигнем. И тази мисия е, че Аллах е създале заради тази цел човек, че да обичат човек един на друг да обича и нашите дела и нашите думи трябва да личат, че ние не мразаме на никой. Не само да бъдеме далече от омразата, трябва да мразаме омразата. И това да бъде, че да печелиме обичта на Аллах Таала, да създадеме едно Божие в света, света да вярва само един единствен Аллах. А ние ако мразиме на някой, тогава ние не мразаме на него заради това, че негови дяволски дела, които са, ние тези дела мразиме. Иначе ние имаме обиче към този човек и молиме, че той да се поправи. И искаме да извадиме на него от това лошо състояние, за да бъде спасен от наказанието на Аллах Таала. От светските хора ние обичаме и сме любезни към тях, не заради света, не заради светското. Ние от сърце искаме да махаме от светските хора омраза, не да получиме от тях нещо или да печелиме нещо. Ние искаме да печелиме обичта на Аллах Таала, да махаме от техните сърца омраза и да създадеме едно Божие в света и в едно Божието повече от преди в нашите сърца да бъдат и ние трябва, че пред очите на света да не бъдеме любезни пред света или света да казва много добри са или да не бъде покус пред хора. Ние трябва да мислиме нашия мисия какво е. Аллах Таала защо ни е създале. Ние сме късметливи по това време, че на нас Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам на нас Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам че той ни е избрал, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е избрал в своя джамат, че ние да обичаме човечеството и да бъдем любезни към тях и да бъдем полезни. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, две неща има в религия. Едно, че Аллах да обичаме на Аллах и друго на човечеството толкова да обичаме, че техното проблем да чувстваме на своя проблем и да молиме на тях и някакъв начин да решиме проблем. Той е казале, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че заради своя омраза или своя интерес да не вредите на никого, да не дадете болка на никого, да не обидите на някого, да не наранявате на някого. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, обещания Месия, че моя религия ми учи, че с врага също да не бъдеш толкова висок, жесток. Аз истина ви казвам, че да нямате лична омраза с никой. Значи, ако има нещо омраза, да бъде заради Аллах, не е своя лична омраза, заради себе си. Може човек така да мисли, че когато няма омраза към никого, тогава каква е враждебността към другите? Той е дали отговор на нас също, че да не имате собствена омраза или собствени интереси, да не омразате на някого заради лични интереси. И тези врагове, които прекалили са в враждебността, вие не сте врагове на тях. Опитвайте, че да поправите на тях, но да не лични обиди или болки, да не мислите в сърцето, че еди кой време, кой какво ми е казал и сега това ще говоря. Да нямате зависта в себе си, да махане на омраза от сърцето. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че обичате цялото човечество. Това е много голям ибадат, много голямо поклонение към Аллах Таала. Ако искате Аллах да ви обича, тогава това е един много голям начин или средство
че да обичате без да правите разлика, да обичате човечество, хранявате на бедните, пленниците освободите. Ако сте взели заем, да върнете заем и да бъдете истинско любезни към цялото човечество. Той казали, аз не харесвам на тези хора думите, които само любезността искат само да бъде между тях, между техните хора. Много пъти ви предупреждавам и съветвам, че никога вашия любезността и обичта да не бъде кратка, да не има граница. Без ограничение обичайте и бъдете любезни. И така да бъдете, както вие истински близки роднини сте, както майка е към своето дете. И майката, който като майка обича и е любезен, той никога не може да прави показ пред хора. Това е нивото, да човек обича на човечеството и да бъде любезен към човечеството. И това е заради това, че Аллах Тала ни е даде този заповед. Това е заповед от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям също. Аллах Тала в Коран Карим ни е казали. Това е прекрасно учение, че да бъдем любезни и полезни на цялото човечество и да служиме човечество. Това е много прекрасно учение на Ислама или характер на Ислама. Нема, който ни е дали това прекрасно учение да оставаме на този Аллах и да оставаме на този Месия, обещания Месия, който е като слуга на Хазрат Мухаммад саллалаху. Нема некъде друго място може да получиме да постигнем на тези нива. Никъде няма. В никоя религия няма. Нашия обич за всеки и омраза за ником, това е не последна цел на нашия. Последната цел е, това е само един начин да постигнем или да печелиме обичта на Аллах Тала и винаги да е пред нас това също, че Аллах Тала обича на тези хора, които грижат за човечеството. Преди няколко време аз съм мислила, че нашия една организация има Humanity First, който грижи за човечеството, където има бедствия, проблеми. И те мислят, управителите, че от религията направо трябва да бъдем разделени. И когато ще бъдем разделени далече от религията, тогава света може повече да обичаме на света. И тук аз съм казала на нашия меркез, на главен център, че вашия уважение за това има, че вие сте свързани с религия. Защото вие сте свързани с джамаата. Но ако някъде искате да използвате джамаата име, обикновено джамаат не иска да показ прави пред света, тихо и спокойно върши своето задължение. Защото ние служиме на човечеството, където има бедствие, че Аллах да радва, не света да знае, че джамаат какво върши. Аллах Тала ни е даде заповед, че трябва да служите на човечеството. Затова ние грижиме за тези места, където има бедствия и да радваме на Аллах Тала. Трябва да има силна връзка с Аллах Тала. И трябва да грижиме, трябва да спазваме своето молитва и своя ибадат. Без това молитва, без ибадат, няма никаква полза да служиме на човечеството. Те са разбрали това, организаторите. Но другите държави, които са клони на Humanity First, тази организация, и техните управители, и техните работници, те почти всички са ахмедици, алхамдулилlah. Аз искам да казвам на тях, че вашия работа, беркет, тогава може да има, когато вие имате силна връзка с Аллах Тала. И вашия работа да печели или да получи блага и благословения и беркети от Аллах Тала. И вашите задължения трябва да почвате от молитва. Без молитва въобще няма да има беркет в никаква работа. Може
тази работа, ние да мислиме, план да праваме, че така ще служиме на човечеството или унака, ако няма молитва, няма да има нищо. Никакъв беркет. И аз съм мислил, че някога ще почвам тази тема да обясна, и това е, че обикновено може случайно, може да е свързано с това. Задължително е, че аз мисля, че задължително трябва да споменавам пред вас за това, че обич за всеки девиз, който има, който аз преди съм почнал от каквото хотбе, искам да ви изясня, че без съмнение, че служенето на човечеството и обичта към човечеството и да разпространяваме обичта и да махаме враждебността, това е много добро дело. Делото е много добро, но не само това да мисли, че това девиз, който е, това е цел на нашия живот. Ако ние само това да мислиме, че ако само това да праваме, тогава ние всичко ще включиме, ние ще преуспееме. Както преди съм казал, че това девиз не е, това е само един част от мисията. Това е нивото, това е средства на нивото, този нивото, за който Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям е дошъл, и неговата слуга Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл да изпълни същата мисия и същия цел. И ние вярваме това. И тази цел какво е? Целта е това е, че едно Божие да има в света. Един Аллах хора да вярват. И каквото Аллах Тала е казале, и всичките заповеди, които Аллах Тала е казале, да изпълняват хората тези всички заповеди. И Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям живота хора да мислят, че техната мисия и цел да бъде, че да изследват живота на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. И защото това е един пример пред нас, само чрез който всекакви добри дела и добрините може да се върши човек, когато гледа живота на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещания Месия, в неговото време имаше една дискусия между учените хора. В Ал-Фазъл вестник имало тази дискусия писана, и някои хора, когато са показали своето мнение, тогава те са попитали, че какво трябва да бъде мотото или девиз на джамата. Тогава Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, е дале тази девиз или е обърнале вниманието на джамат. Това е този, към който религия също става по-твърдата и вярата също става по-твърда и се изпълнява задължение към човечеството също и задължение към Аллах също се изпълни. И от тези две набожни учени хора са казали, че нашия трябва да бъде девиз фастабекул хайрат. Втория е казале, че нашия девиз това трябва да бъде, че религия трябва да бъде над света, над всичко. Религия трябва да бъде над всичко. Хазрат Муслим Мауд, втория халиф разияллаху таала анху, е казале, че трябва да бъде някакъв девиз. Всички, които организации има в света и тези, които форми има, те винаги има някакъв девиз, техен девиз има някакъв, или призив има нещо, но ако наистина те са честни и сериозни, тогава трябва да бъдем сериозни, за да постигаме на този девиз или думи, които ние наричаме, да бъдем по-различни от другите хора. В света трябва да има в характера напредък. Хора казват, че добър характер да правят. Има такъв девиз и казват, че учение трябва да напредне. Ако някъде има в публика или в народа някъде няма права, отнемат правата, тогава политика казва, че трябва да бъде пълна свобода. Това е техния девиз някъде. Ако някъде някакъв друго състояние има и правят такива девизи, които да улесняват този проблем.
Но девиз или мото, който цел това че ние искаме да създадеме в хората това и да разпространяваме това. И в джамата винаги това трябва да има, че ние в света също трябва да дадеме обич за всеки и между си също трябва да има обичта. Хиляди добри дела има, добрини има в света. Ако само една добрина само да избираме, това е хубаво, но това не означава, че други всички добри дела да оставаме и нямаме нужда друго нещо да вършиме, само едно добро дело да вършиме. Нуждата и улеснението винаги трябва да има пред себе си, че от тези всички добрини една добрина се изважда, но някой добър девиз, някой да избира за себе си, това е добро нещо. Това е добро дело. Хазрат Муслема от втория халиф ни е изяснили, че някои девизи са против един към друг. Например, че да изпълняваш на Аллах, слушаш на Аллах, и това е, че да напредваш в добрините. Това са задължителни, защото без да изпълняваш заповедите на Аллах, не може да вършиш добри дела. И този, който не е добър, той не е набожен, той не може да бъде близък на Аллах. И точно така този мото или девиз, че аз ще правя религия над всичко, над света, и аз ще опитвам да напредвам в добрините, тогава те двете приличат на себе, един с друго. Двете влизат един в друго. Всичките добри дела са добри и ние трябва да опитваме, че всички добри дела да вършиме. Но когато девиз, въпрос е за девиз, тогава вниманието не само трябва да бъде към един девиз и само това да мислят. Някои хора много намаляват своето дела и мислят, че само тази е мисията, че както наши младежи или някои други хора също, освен нас, само забравили са религията и да има показ пред хора, че обич за всеки, омраза за никой. Да, добре това. Това е учението на Ислама. Трябва да разпространяваме учението на Ислама. Това е девиз много добър, но само това не е целта. Че само да хванем един девиз. Нашите цели, нашата мисия е много висока, много обширна. Ние ако обичаме на човечеството, то не само трябва да обичаме човечеството и да забравяме Аллах Тала и само човечеството да обичаме, да уважаваме. Хазрат Муслема от Разила Тала на втория халифа казали, кога съм чел тези теми, тогава аз съм сетил, че Хазрат Умар Разила Тала след Хазрат Мухаммад Салам втория халиф, когато е говорили и казали между дискусията, че ние на мусулманите много ревнуваме. Хазрат Умар Разила Тала е попитали, защо ревнувате от мусулманите? Евреите са казали, че защо ние ревнуваме от мусулманите, че исламска религия има много добро качество, че в света няма нищо, който няма в исламската религия и няма в Корана. Затова ревнуваме от личните интереси или работи или задължения до политика, до държава, до правителство. Всичко решение, всички учения има в Корана. И ние затова ревнуваме от мусулманите. Че нашата религия не е пълна, липсва от нашата религия нещо. Все нещо се липсва. И ако само това да има пред нас, всеки един от нас, тогава много ясно личи, че ислам само едно учение да взимаме и да бъде девиз това. Девиз, само един човек да казва, че фаставекул харат, че аз религия ще правам над всичко, и това е добро.
Коран също е посочиле към това, че както е стиха в Корана, че прости хора мислят, че религия света е над религия. Но и Аллах Тала е казале, че религиозен живот е по-добър от светския живот. И техното бъдеще ще бъде по-добро. И безброй има учения и заповеди в Корана от Аллах Тала. Кое учение от Аллах Тала или кое заповед от Аллах Тала, който не може да бъде девиз? Всеко едно заповед може да бъде девиз. Ако само да мислите, върху който да мислите, тогава това се дърпа на сърцето, се дърпа към този стих. И към това обяснение, когато втория халифа Разиаллаху таала анху е дале, той казале от Коран личи, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нашия скъп пророк, е дошъл от Аллах Таала и неговото време, който е, когато той е бил пророк, в света всякъде има раздор и лоши обичаи и далече са били хора от религия. Няма никой грех, който не е било по това време. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам, обещания Месия, той е образ на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Обещания Месия е образ на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Затова същото времето е образ на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, времето е образ на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям времето. И това ние гледаме в днес, защото че всеки един грех е вече на най-високото ниво, на върха вече. Малък грех е толкова пораснале, че няма край. И в всекакви добри качества, доброто учение, добрия характер имаме нужда. И нужда имаме, че света да напредва в добър характер. Където вярата е изчезнала от сърцето, там също и характер е изчезнал от сърцето. И както сега има такива хора, които казват, света е напреднале, това е като едно тичане към света. Може това е личния начин или може това е колективния начин. Хора, които наричат, че света е напреднала, това е само и само заради себе си има полза. За своя полза. Това не може да бъде на света полза, че само един част от човечеството получава полза и другите са като пленници или като роби на тях. Може това е като политически роби или може да бъдат като какъв начин може да бъдат като работници. Те са като един част от света са робите и за тях не света е напреднала. И те, които са като господари или които водят бизнес или така, те само за своя полза използват. Това не е полза за човечеството. Аз не казвам, че какво трябва да приемате и какво трябва да оставате. Всеки един стих е един добър девиз от Коран стих. Всеки един стих е добър девиз от Коран и Карим. За аз не ви казвам, че само един девиз да хванете и следете само един девиз. Нашия девиз е цел Коран. Но ако има накратък един девиз, само един девиз, тогава Хазрат Муслим Мауд е казале, че Аллах Таала е дале на нас чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и този девиз е Ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулуллах, че Аллах е един, подобен на него няма и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това е резюмето на цял Коран, тези думи. И истинността това е, важността това е, че всичките религии, всичките учения са свързани с едно Божие. Всяка религия е почнала от един Аллах. И между човек, който има връзка, между човечеството и между Аллах, който връзка има, това също влиза в еднобожието. И еднобожието е това е нещо, че без Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, помощта на без Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не може да постигне човек. Защото ла илаха илаллах, чрез ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулуллах, Аллах Таала е свързале. Със себе си Аллах Таала е свързале на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че истинския любимец, ако искате, Аллах Таала, ако искате да видите, тогава чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да видите. Значи Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е тази учила, чрез който може да гледаме Аллах Таала.
И когато Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям помощта ще вземаме неговите, да следиме неговите дела, тогава от Алиф до Аннас, от цялия Коран да гледаме, тогава това е цел Коран се влиза в тези две думи. И идването на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям е само мисията, това е целта на Аллах Таала, защо е изпратили Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, че хора да се познаят Аллах Таала. Хазрат Узейр, някой хора наричат, че Хазрат Узейр е на Аллах син. Някой казва, че Хазрат Иса алейхи салам, Исус Христос е на Аллах син. И по това време Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям е дошъл и всекакъв раздор и всекакво съмнение махнале от сърцата на хора, че само един Аллах има и Аллах няма семейство или фамилия. И Аллах Таала е избрал само един пророк, че той да създаде еднобожие в света. И Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям свързано е с Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, че той е разпространил еднобожие. И това е девиз на ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, който ние, когато призив за молитва, азан, когато казваме, и когато някой човек влиза в ислама, той също казва ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, че Аллах е един подобен на него няма и Мухаммад салалаху алейхи ва салям е неговия пратеник. И това е истинския ислам. Ако някой има слабост в религия, тогава причината това е, че ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах пред него е изчезнало. Иначе ако ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах винаги да е пред човека, тогава човек никога не може да бъде слаб в религия. Че от уста да казва ла илаха илаллах и да дела няма да има нищо. Има някои хора лежат и казват ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах. Ла илаха, Аллах Таала е казал за това, че величието на Аллах Таала личи. Гнева на Аллах Таала, страха на Аллах Таала личи. Страхопочитание личи и всичко личи, че Аллах Таала колко е велик. Чрез ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, че подобен на Аллах никой няма. Както съм казал, че чрез Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям ние сме разбрали, че Аллах е колко велик и докато човек няма да обича на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и няма да следи неговия живот, няма да последи неговия живот, той не може да разбере еднобожието. И тогава не може да бъде, той да разбере свършения Аллах какъв е. И същото не може да разбере обширното учение или велика книга Коран Карим. Тези хора, които Хазрат Мухаммад обичат на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и които хора не обичат на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям или обичат на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, но не изследват неговия живот и те са далече от религия. В мусулманите също има много голям брой има в мусулманите. Те вярват на различни техни религиозни лидери има и мислят, че той е Аллах. Казват на ахмедиците, че ахмедиците обиждат на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Но истина това има, че тези хора обиждат на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и не познават Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям характера и ранка на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и резултат какво е, далече са от Аллах Таала. И истинското разбиране на този време, кой разбира еднобожието, това разбира обещания Месия. Чрез Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, той е потънал в обеща на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям в обещания Месия. Обеща на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, той е потънал. И чрез това всичко той е получи и той показва едно Божие. Той показва, че Аллах е един. И той е обичал толкова много Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и тогава той е разбрале, че Исус Христос е починале. И това е много голям грех, че ако човек да вярва, че Исус Христос е жив. Хиляди, милиони хора, учени са минали преди него, които са вярвали, че Хазрат Иса алейхи салам е жив на небето и е равно с Аллах, че той още е жив, като Аллах е жив вечно, така Хазрат Иса. Той е поживявал хората, той е създален на тех живот, той е чудеса е правиле, еди какво е болните оздравявали. Но чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, ние днес всеки един ахмеди е спасен и разбира от разум
и вярва това, че това не е било и вярно. Така също, още много доказателства има, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е училе чрез обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху получиле нур, светлина от него и училе на нас и махнале от нас ширк, на че сравнение с Аллах ние не праваме. И по това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е показале величието на ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах на хората и това е резюмето на Коран, на сока на исламска религия, ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах. И всеки един вярващ човек трябва да има това знание, че ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах какво означава. Друго всичко е подробности за всеки един човек, различно разбиране, че както Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале на някого, че казале, че голямата добрина е това, че да служиш на родители. На някого е казале, голямата добрина е джихад да правиш. На някого е казале, голямата добрина е да правиш тахаджуд намаз сред нощната молитва. Значи всеки един да маха от себе си слабост, своя слабост, това не означава, че другите добрини не са голями или няма нужда. Помнете това нещо, че Коран Карим, всичките заповеди на Коран Карим на своето място много добри и много велики и много полза има от тях. Но ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах е над всичките. Това е истинският девиз, който винаги всеки ахмедиец трябва да слага пред себе си. Истинността на или важността на еднобожието и създаването на еднобожието винаги трябва да средоточите. Еднобожието не е само това означава, че човек да казва, че аз няма да вярвам на идолите или аз няма да сравнявам някой човек с Аллах или някой човек да бъде равен с Аллах. В света всеко едно дело има свързано с еднобожие. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на времето на своето сън и когато той взеле абдест, тогава той споменавале еднобожието. И когато някой човек на светското дело или работа уповава, тогава той сравнява с Аллах този работа. И той да казва, че аз вярвам на един Аллах, вече той е излагале. Защото първото условие това е, че само човек да уповава на Аллах Таала и Аллах винаги да бъде пред всичко. Еднобожието това означава, че всеко едно дело може религиозен, може светски човек винаги само да гледа към Аллах, посока да бъде към Аллах и всичко, което е, всичките добри девизи или всичките добри изречения са добри. Но ако искате праведни хора да бъдете, тогава задължително е, че човек всеко едно нещо да изчезне пред очите, само Аллах да бъде пред неговите очи, всекакви задължения, работи, светски, религиозни, само Аллах Таала да бъде пред него. Истинският девиз е ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, че Аллах е един подобен на него няма, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е неговия слуга или пратеник. И тези, които пречки има да разбира човек еднобожието, това е решението ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, да примахаме от себе си слабости, трябва да има някой пример пред нас. И пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е пред нас идеален пример. Неговата съпруга само едно изречение казале, че неговия характер е всичко в Корана. Значи, характер на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е Корана. Всичко, каквото е писано в Корана, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е вършиле. И това е идеален пример и нивото е на свършен и пример е свършен и всичките заповеди на Аллах Таала, той обширен начин ние ясен начин ние показале чрез своето дела. И който разбрале Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той разбрале Аллах. И който разбрале Аллах, той всичко е разбрале, защото ширк, сравнение на Аллах Таала е корен на всичките грехове. И който вярва еднобожие, един Аллах, тогава влизат вече добри дела, знанието, постоянността, политика и други всички учения,
То се получава, защото светлината на Аллах Таала е едно лечение. И в това лечение всичките болести се лекуват. И нашото девиз, който самия Аллах ни е дале, ла илаха иллаллаху Мухаммаду Расулуллах, че Аллах е един подобен на него няма никой. Другите са като съвети, който може да човек да получи някаква полза от тях. По това време Даджал, който е антихрист, със своето всички сили владее на света. И сел на Даджал, на антихрист, това има, че света да бъде над религия. Това е неговия сел. Че света да бъде над религия. Нашето задължение това има, че срещу него ние да праваме религия над света, над всичко. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, в условия на бед слагали това същото изречение, че религия да бъде над всичко. Че ние на нашите, върху нас винаги ще бъде учението на религия и всеко важно или обикновено или всекакъв човек, ние ще проповядваме на човек, всекакъв човек, обикновен ли или важен ли, ще проповядваме и ще показваме прекрасното лице на ислама. И ние само без за това сме правили на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, че Аллах Таала на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е дале видение, че Тохид ще абнае Фарес, че жител на парисийския човек хване еднобожието силно. Не само семейството на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е от парисийски човек, цяла джамаат се едно е от парсийски човек, парсийски хора, защото те вярват на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И закона това е, че човек, когато има проблем, хваща на някой здраво нещо. И Аллах какво е казане? Че когато имате проблем, вие да хващате един Аллах. Затова нашия джамаат задължение има, че да хване този девиз ла илаха иллаллаху Мухаммад Расулуллах винаги трябва да бъде пред всеки ахмедиец. Днес, както в ширк без брой има сравнение с Аллах, даже атеистите са всякъде. Всеки един втория човек е атеист. И това е като вид на ширк, значи сравнение с Аллах. И ние само да бъдем, да вярваме един девиз и само да уповаваме на един девиз, ние не може да управяме нашия светския живот, нето отвъдния живот, нето ние не може като обичта на човешкото, ние да оставаме нашия намаз или нашия пост или нашите принципи, които са исламски принципи. Ние не може това да праваме, че само едно да хванеме и другите да оставаме. Ние, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, селта винаги важна, сел винаги трябва да бъде пред нас, че да получим всичките блага от отвъдния живот също и този живот също. Аллах Таала да ни даде възможност, че всеки един нас да разбере това важна точка. След намаз джума, аз ще правам едно намаз джаназа, който е господин Сидик Абдуррахман Сахеб, Фейзур Рахман Сахеб. Той е син на Фейзур Рахман Сахеб, покойник. Той е от ЮК, живее от 7 май от рак, 40 години е починал от болест рак. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той е не като пост нямало не има възможност, че има пост, но като служител той много е служил на джамаат и много вярвали на молитвите и уповаване на Аллах Таала. Много дълго време имало е това болест рак и с цялото търпение и упование към Аллах Таала той е търпил това време. Аллах Таала да даде много добро място на него в рая и Аллах Таала да бъде доволен от него. Амин. Амин. Неговата майка Аллах Таала да даде търпение и сила. Един син не оставили, може година и половин. Аллах да грижи за него също. Амин. Амин.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر